Фигурата на председателя на Народното събрание има символична и регулаторна функция. Именно на него се пада една от най-важните задачи – да овладява духа в пленарна зала, казва председателят на 39-я парламент професор Огнян Герджиков. Често в други парламенти има сбивания. Слава Богу, българският парламент почти не се е стигало до там. Имало е така известни напрежения, но чак до сбиване същинско не се е стигало. Аз поне нямам такъв спомен да е имало. И от тази гледна точка нашия парламент изглежда сравнително доста цивилизован. Точно за това председателят трябва да притежава здрава ръка, смята професор Герджиков. Ако председателят няма здрава ръка, могат да му се качат на главата. Той това не трябва да го допуска. Едно връз друго да искат, нали, да тичат към трибуната. Нали, той трябва да не допуска никой без негово съгласие се качи на трибуната. Да. Според преподавателя по конституционно право доцент Наталия Киселова, изборът на председател на парламента полага основите за по-нататъчната му работа. Подредбата на седмичната програма от една страна е под негово ръководство, ръководенето на заседанията, евентуално възможността за свикване на извънредно заседание, извън дните сряда, четвъртък и петък, и поради тая причина е важно кой ще бъде председател на Народното събрание. През изминалите години са били доста изявени ярки личности и е хубаво, освен да познават правилника, те да бъдат с еднакво отношение към всички парламентарни групи, да не взимат страна и в определени ситуации да бъдат с чувство за хумор. Моля за усмивки и за радост. По думите и контролът върху дневния ред е ключово правомощие на председателя на парламента. Няма пречка той да включи извънредна точка и всъщност това е, ако мога да се изразя, тайната в неговата възможност да въздейства върху дневния ред на Народното събрание. В избора на председател на Народното събрание се виждат първите наченки на формиращото се мнозинство, отбелязва доцент Киселова. Прогнозата е той да бъде или от първата, или от втората по численост парламентарна група. В 48-то Народно събрание това ще са групите на ГЕРБ-СДС и на Продължаваме промяната.